Абе, знаете ли, слушайте, след като се прибрах цяла нощ мислих за тези тримата приятели. И аз така. И знаете ли какво научих за тях? Какво? Че убиецът отвлякал момчето в някаква стара сграда, наречена Старата болница. А искате ли да го видим? Еми, добре, айде! Ай. Кой ще прави като слезе? Ще разследваме момчето, дето го е отвлякал. Само помислете, че е там. Ама никой не знае. Мале, ако го открием, какво ще стане? Ще Искам го пари. дам на полицията. Дайте ми пари. Елате. Сега какво ще правим? Ще разглеждаме сградата. Ами добре. Ай. Ай. Чакай, телефон звъни. Ало? Мамо, сега ли, мамо? Добре, да идвам. Аз сега да отивам. Чакайте ме тук след половин час ще бъде. Ами ние до тогава ще я разгледам. Добре. Чули го това? Кое ма? Ма не го ли чу? Не. Ела с мен. Добре ли си? Много се подвържа. Трябва ли нещо да го отвържим тук? Айде да го извадим. Айде. Речета по-добре съм, благодаря ви. Ще намерих.
Așa, prietele, Coliu, ne să vezi отдавна. Да, брат, един месец стана притеснявам се, не знам къде е. Дали му стана нещо? Или... Да, жив ли е Аджала? Притеснявам се много за Да. него. Ало, Колео, ти ли си, бе? Да, брат, аз съм една момичка ме спасиха. Брат, не е сега ли? Кажи къде си. Добре, идваме. Иване, ставай, спасен. Ало, Калина, къде сте, ме? Аз бях в болницата, няма. Наистина ли? Идвам, добре, къде си? Добре, идвам.